Сочни свински пържоли с апетитни картофки. Необходими са ни свински пържоли, картофи, бяло вино 250 мл, мащерка, сол, черен и червен пипер. Нарязваме картофите на купчета и ги поставяме в тавичка. Овкусяваме картофите с сол, мащерка, черен и червен пипер. Добавяме олио и 100 мл бяло вино. Количеството картофи и пържоли е по ваш избор. Разбъркваме ги добре и печем на 200 градуса за 30 минути. През това време се овкусяваме пържолите с сол, мащерка, черен и червен пипер. Поливаме ги с олио и оставяме да поемат миризмите си, докато картофките се опекат. След което ги запичаме за по една минута от всяка страна. След като пържолите вече са опечени, ги нареждаме върху картофите и заливаме с останалото бяло вино и печем още 10 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!